Здравейте, аз съм Бождара и днес ще ви покажа моят скинкер и мейкъп рутин. Започваме с сутрешната рутина. Първото нещо, което правя сутрин е да измия лицето си с ето този гел на Нетрогена. Той е много приятен и под формата на пяна. Отмивам пяната от лицето ми с вода и след това с чиста хавлия, с потупкващи движения, махам водата от лицето ми. Следващото нещо, което използвам е крем пак на Нетрогена, доста нежен и приятен за кожата. Започвам с грима. Първото нещо, което правя преди да почна да се гримирам, е да си сложа някакви фибички, които да не ми пречи да влиза косата ми в грима ми. Първото нещо, което слагам е този праймър. Той е на Maybelline Baby Skin и мисля, че е доста полезен и приятен като текстура за кожата. Използвам го от няколко месеца насам вече и доста добре се справя като продукт. Следващото нещо, което слагам на лицето ми е коректор. Не използвам фондитен, понеже за мен е много тежък като грим и за ежедневна употреба и не ми е приятно да имам много тежък грим на лицето. Заради това използвам тези два коректора. Те са Fit Me на Maybelline пак. Единият коректор е в цвят 05, а другият е в цвят 15. Предпочитам зоната ми под очите да е малко по-светла, заради това използвам 05 като коректор там. Той е леко на привършване, но няма проблеми. Слагам го тук и тук, защото когато го сложим в краищата на очите, да сочи нагоре, дава по-lifted look. Това е цвят 15 и го слагам на всякакви пъпки, на всякакви тъмни части от лицето ми. Сега взимам Beauty Blender и разнасям целия коректор по лицето. След като приключа основата по лицето, слагам руж вече. И не знам защо, но с годините просто си слагам този Nivea Stick и ружът на Revolution, който мисля, че е цвят Baby, но не съм сигурна дали това е цвета. Заради това да знаете. И също този Nivea Stick е много подходящ за руж, понеже има много хубав и пигментиран цвят. И независимо, че е гланц, пак става за тази част на лицето и според мен влияе доста добре на кожата. Нито се появяват пъпки от него. Заради това смятам, че ако искате някакъв лек нюанс блъш, този е доста хубав. Нищо, че даже не е предназначен за блъш, но такъв е живота. Когато си го слагам, се усмихвам, за да може да намеря точно къде са ми буските, за да може да е на правилното място. И да, слагам си го е така и малко изглеждам нелепо в началото, но когато се размаже, става доста хубаво. И го размазвам с пръсти, затова трябва да сте сигурни, че ръцете ви са чисти и са измити преди да почнете да се гримирате, понеже иначе кой иска пъпки. Е така седи. Доста неутрално, доста приятно. Слагам и на носа понякога, понеже просто аз предпочитам да имам повече руж, отколкото контур, фондютен и така нататък. Просто ми изглежда по-сладурско и седи по-хубаво според мен. След като съм сложила ружът, взимам пудра. Моята е малко натрушена, не трябва да е в такова състояние, но просто моята се струши. Това е на Essence матиращата пудра, бялата. И взимам един Powder Puff и бейквам по моят уникален начин. Powder Puffчето, съвсем нормално Powder Puffче, нищо работа. И по този начин бейквам. Игнорирайте, малко е
малко е скъсано, но няма проблеми. Важното е, че работи. Важното е, че прави нещо на лицето. Щом върши употреба, няма проблеми. Ето така бейквам. Просто това е моят начин на бейкване. Аз не намирам друг начин. Не, че съм пробвала да. Като цяло това го правим, за да остане по-дълго на лицето грима и да не се разтече. И така седим един определен период от време. Аз през този период си правя веждите и миглите. За мигли използваме тази спирала на Maybelline. Много хубава, много приятна и доста добре извива самите мигли. И преди използвах ето тази на Maybelline, но преключих на тази, понеже дава повече обем на самите мигли и според мен седи много по-добре от другата. Обикновено, когато приключва да си слагам спирала, винаги имам по целите клепачи спирала. Сега има малко и не се забелязва толкова много. Взимам една клечка за уши. Може и повече, ако доста сте се изцапали. И минавам там, където съм се изцапала, за да може да събера нужната спирала от клепача ми. Защото все пак, да, без да се цапам още повече и то отдолу. Но все пак спиралата трябва да е на миглите на не на клепача. Всичко е наред, ето. Оправихме ги миглите. Сега ги чакам малко да изсъхнат. Да изсъхнат миглите. Да. И си слагам гелче за вежди. Това е съвсем нормално, обикновено гелче за вежди, може навсякъде да го намерите. Това е от Avon. Също може да си ги правите и с такъв гел, той е за коса обикновено, обаче става и за вежди, но е по-силен. Мисля, че такива специално, които са на марката в такава разфасовка, има само в София. Заради това, ако сте от София, може да си ги купите, обаче аз не съм и не мога. Да, късяло сега използвам това, понеже е просто по-лекичко, но доста ги задържа. Това е на Avon от Color Trend Invisible Crush. И ги вчесвам нагоре. И после крайчето само леко го заострям. Не така. И вече веждите ви са в хубаво състояние, не един късно там, други на там. Нали? Схващате. След като съм изчакала спиралата ми да поседи на миглите, извивам с мигоизвачка. Знам, че това не е добре с самите мигли, но просто това е начинът, по който аз го правя. Дано не ми опадат миглите. Finger crossed за тази ситуация. Моля ви да не ми опадат миглите. Молете се и ви за тях, понеже аз се моля. За в момента не са опадали. Дано не опадат. И реално използвам мигоизвачка. Мигоизвачка може да намерите навсякъде, във всяка една другерия. И реално аз отварям и затварям самата мигоизвачка, не задържам. Понеже ме е страх да не ми изпадат миглите. Както казах. И сега са доста по-добре и доста по-извити. И ако има нужда, след това слагам пак спирала. Така. Ето миглите. Когато сме готови с миглите и с веждите, вземам една чиста четка и махам излишната пудра от лицето ми. Ето така. И сега вече мязаме на човек. И също добавям още малко руж. Бих добавила такъв... Ако имате руж, който е под формата на пудра, може да си го сложите него, понеже аз бих добавила такъв, но просто нямам. И заради това използвам пак течен, но да не е точно течен, такъв като крем.
Дали все пак внимавам да не прекалим. Май да прекалите, ваш си е грима, вие си знаете какво да си правите. Когато вече съм направила тези всички стъпки с грима ми, взимам руж. Моят руж е на Revolution. Взимаме такава четка и правим това в ружа. И после слагаме на носа. Аз предпочитам да слагам ето тук на самото връхче на носа и по самият нос, но да не стига толкова нагоре, ми просто по дължината му. Ето така. И после ето тук отгоре на самата скула отгоре. Изглежда доста приятно и бляскаво. Също така слагам и под веждите. И последно слагам на устната, но то буквално в момента, в който пия или ям нещо, веднага се маха, но все пак го слагаме де там. Ето така. Стигнахме до устните и като цяло за устните ми винаги е различно и винаги използвам различни неща. Двата молива, които аз използвам, са и двата на Essence и те реално са 3 цвята. Аз имам двата най-тъмни, т.е. средния и последния. И са доста хубави като цветове и доста ми пасват ми на лицето и като цяло на грима, който си правя и не седи тежко. Заради това, ако ви си правите такъв тип грим, ви препоръчвам да използвате молив, който ви ходи повече, а не някой много тъмен или някой прекалено светъл. Много зависи от настроението ми дали слагам молив или просто съм с гланц. Използвам понякога и на Catrice червилото Shine Bomb 020, но понякога не съм настроение и използвам някакъв гланц, като например на Kiko или някакъв друг случайен. Примерно този на Kiko е в цвят 07 и доста хубав и приятен гланц, но при Kiko нещо, което не харесваме е, че след един период от време започват да миришат на химикали. Просто не съм голяма фенка на Kiko. Съжалявам, ако има големи фенове на Kiko, обаче просто аз не съм лично. Предпочитам някакъв много по-лек гланц, примерно като на Essence. Той е стрит, но Shine нещо си. И като цяло Juicy Bomb също, олия за устни и такива. Просто не предпочитам тежки визии. Ето така ги очертах. И сега ще сложа нещо по-леко, примерно на Essence гланца, който е. Успях. Той е доста използван, понеже просто си го слагам много често. Понякога си слагам бял молив. Това е белия молив на Essence. Доста приятно и нежно седи и мисля в момента да си сложа. Също нещо, което забравих да направя, е да си сложа спирала на долните мигли. И това е завършеният резултат. Това е моята вечерна рутина. Добре дошли в вечерната ми рутина. Тя е малко по-различна от тази сутрин и това са на CeraVe продуктите за суха кожа. Това е Oil Cleanser-ът. Следващото нещо, което използвам е хидратиращият клензър, пак на CeraVe. Изцапах както винаги. Това съм аз, извинете ме. Мажем от хидратиращият гел и след това го измивам с вода. Следващото нещо, което използвам е пак крем на CeraVe, който да хидратира кожата ми след тези два гела, които съм използвала по-рано.
Това е грима, който си правя всеки ден и рутината за лице, която имам. Надявам се видеото да ви е било полезно и ако е така, абонирайте се за акаунта ми и до следващия път. Чао! О, да. Ружова визия. След като съм изчакала да малко да постои спиралата на вежда. Спиралата не си навежда.